Сега ще покажа 3 начина, по които може да направим кика да блъска повече в някой бит. Да кажем в този. Кика е готин, има дум. Обаче не е достатъчно. Първото, което може да направим е да го увеличим. Обаче това в най-добрия случай не е добра идея, понеже това ни намалява пространството, с което работим в цялостния микс. Следователно може да вземем първоначално Equalizer, EQ. Може да работим с толкова, с EQ2. Реално да работим с най-пиковите честоти, най-изразените. Които са точно тук, където са най-гъсто тези оранжеви чертички. Това помага с микса, прави кика да блъска повече, обаче не е достатъчно, не може да чуем осезаема разлика. Ако се върнем пак при кика, реално той засяга честоти също между C3, C4, C5. Така че ако успеем да намалим другите инструменти в тази зона, ето, примерно, това е лида, който използваме. Той има някакви ниски честоти, които тотално не са необходими. И също е тази зона, която притежава кика, може да отрежем. По същия начин с баса, обаче баса, за да звучи добре, трябва да оставим root ноута, който реално прави магията, прави тая агресия. Ето го и root ноута. Трябва да е почти незасегнат, за да си остане магията. Друго, което може да направим, както виждате, тези два трака, синта и баса, са свързани с девети и може да обединено, заедно, може и по-отделно, да вземем кика, да го сайдчейнем, и това, което прави реално сайдчейна е, ако вземем един лимитър и сайдчейнем с първи, когато кика блъска, реално ще се пуска този компрешън, който ще намаля аутпута на синта и баса. И тук вече може да чуем разликата. Сега ще го направим. Тук може да чуем всеки път, когато кика удря, този инструмент, реално тези инструменти намаляват и даже може да го видим даже и тук. Което придава още по-мощен ефект на кика. Което е може би най-доброто, което може да направим за динамика и контраст и усещане в бита, да го направим по-агресивен, да може да се усети самия кик, да диша и да има ефект на другите инструменти, както по принцип в концертите, примерно ако отидете на метал концерт, всеки път когато удря барабана, малко по-малко ще се чуват китарите и реално се опитваме да постигнем този ефект. Като на старите спикъри, ако има някаква мелодия, всеки път като удря кика, тази мелодия почти притихва. Да, това е всичко.